Скъпи приятели, искам да ви кажа ясно, че в момента имаме работа с действието не само на духа на разрушение и смърт, но имаме работа с духа на Антихриста. Духът на Антихриста действа в момента и няма нужда да се чудите откъде ще дойде Антихриста, какво ще стане и така нататък. Хора, ние живееме във време, когато духът на Антихриста, не говоря за личността, още не се е появила. Но виждате, то започва да се сформира появяването. И не дейте тълкованията, които имате, да си мислите, че са толкова точни за това откъде ще се появи Антихриста. Не си мислете, че са толкова точни, защото много от нещата, които ние мислим, че са така, може да се окаже, че не са така. Самият дух на Антихриста действа в момента и ние трябва да си даваме сметка, че живеем в едно невероятно време. Време, в което този дух дори може да започне да действа и вече започва да действа повече, отколкото по времето на личности като Хитлер, Наполеон Бонапарт и други подобни. Живеем в това време и когато живееш в това време, по-трудно ги виждаш нещата. Но разумният, благоразумният предвижда злото. И за това са поставени Божиите служители. И Библията така нарича Божиите служители, и особено пък пророците ги нарича око. Око. Защото те наблюдават в духа. И са като орел, който гледа отгоре високата картина, от високо картината, гледа цялата картина. Не толкова в детайли, цялостно. Гледа картината и вижда ситуацията. Тъмен облак. И искам да ви кажа нещо. Хората живеят в спокойствие, мир, безопасност, привидни. Мислят, че нещата са наред, но искам да ви кажа словото, което още 2006 година, не 2005 даже година беше, Господ ми го даде това слово, когато бяхме към Испания надолу и се връщахме към България, още не се бяхме прехвърлили в Испания. Това слово Господ ми го даде за Европейския съюз и все повече го виждам, че натам клони. Еремия 2.13, където се казва: моите люде, дали Европа е неговите люде? Някога. Някога Европа е била християнска, някога Европа е изпратила християнството в Америка. Някога и Америка е мисионерски, така да се каже, резултат на Европа. Някога апостол Павел е дошъл в Европа. Някога Римската империя е била разрушена поради нарастващото се християнство. Някога. Моя народ, казва, моя народ извърши две злини. Първо остави мене. Ето, това е: Европа остави Бога и се обърна към и се обърна в Содом. Содом и Вавилон. В това се обърна Европа. Содом и Вавилон. Остави Бога. Казва какво: моите люди оставиха мене, изворът на живите води, и си направиха водоеми, разпукани водоеми, които не могат да държат вода. И ето сега направи се разпукани водоеми, Европейски съюз, осигуряване от всякъде, сигурност, банкови системи, социална политика,
Не знам какво си, всичко се направи, всичко точно и в същото време изтича, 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 изтича и се разлага. Изтича и се разлага. Защото тия водоеми са пукнати. Пукнати са, защото Бог не е в тях. Пукнати са, защото са изградени на антибожествен принцип. Содом, Гомор, Вавилон в Европа. По тази причина идва меча. По тази причина идва меча. Меча, както дойде Вавилон в Израел и пороби. 70 години израелтяните бяха роби в Вавилон по времето на Данаил, по времето на Езекил и когато храма беше разрушен. Първия храм. Знаете тази история, четете ги тези Езекил, Даниил, те по едно и също време пророкуват. Езекил пророкува на бедните, Даниил пророкува на по-високата класа и след това оттам се връщат Ездра и Неемия и построят храма и стените на Йерусалим и отново се възстановява. Но защо трябваше да отидат роби? И пророк Еремия пророкува и каза: слугата ми Навуходоносор идва и ще успее. И всички казаха: не, не, той няма да успее, ние ще победиме, ние ще... с Господа. Ама да, ама са без Господа. Това е проблема. Това е проблема на Европа, че е без Господа. И Бог да даде тук наистина думата покаяние е уместна.